В Азия съм. И ме болят краката. В Азия съм. И ме болят ме краката. Какво правиш, като те болят краката? Сядаш на дивана, обличаш се, а не облягаш се, да, подпира се на възглавницата, слягаш на дивана, да, тука има опцията да пуснеш телевизора, обаче нямаш никаква представа какво гледат в Азия. Затова си пускаш телевизора, гледаш на телевизора, там седи извънземния Метатрон, отдолу пише: западната култура е изследвана, държави от третия свят, България. Сядаш на диван, ти сядаш на диван. Дивана е изключително мек, защото в Азия имат хубави дивани. Дали правят в Азия диваните от бамбук или да ги правят от перушина, както по принцип, защото и там имат патки. Да, защото и там ядат патешко магре с някакъв сладко-кисел сос. Сядаш на диван, облягаш се, има опцията да пуснеш телевизора, пускаш го и гледаш на Дерган. На диван, на Дерган. Байрам, диван, Кълъбинов. Румен Радев е руска марионетка. Да. Сядаш на дивана, гледаш телевизора. Той е качествен на Sony, защото Sony е азиатска компания от Япония. Там се вижда и PlayStation. На него има игра как цъкаш и караш ски в Япония.